Какво хубаво море, бра. Айде да плуваме, бе. Искам сама, нали не знам да плувам, по-добре е така да седим и да си играме, искаш па да отиваме у храстите да се крием. Айде, бе, брат, това най-яката идея, бе. Добре, хайде, че сега мама и тати ще дойдат. Скрихме се, айде, они идват вече. Давай тихо. Не знам къде са. Сега трябва да ги търсиме бързо, да бегаме некъде и да ги търсиме. Избегали са и вече да излизаме. Айде, верно. Добре, че са избегали. Да излезнем вече, че за малко да се удуши. Да, бе, човек, много е топло там. Вие къде сте отили, бе? Вие знаете ли, що сме ви търсили навсякъде, бе? Къде сте отили, бе? Аз може и прибя. Бегаме бързо. Да, айде. Айде, стойте, бе, помяри! Стой, ще ви разцепа. Ако се върнете, ще видите